Какво става, хора? Аз съм Златко 993. Днес ще играем Brawl Stars и ще вдигаме фанк на 20 ранг. Надявам се да успя да го дигна. Не знам на какво се пуснах. Не знам на какво се пуснах. Много лошо, много лошо. Надолу се пуснахме. Окей. Добре, аз стигна там. Добре. Тук е малко опасно. Виж мишката как избяга, бе. Виж как скача мишката на лесното, бе. Аре, бе, браво, бе. Браво, бе, много добър, бе. Аре, първата игра, окей, горе-долу добре. Може би ще играем на Soul Showdown, Dual Showdown. Той е лев, моля. Този мап може би е за Бул. Те са просто елементарни. Няма къде да избягаш. Аре, бе, GG. Може би фанк ще го вдигнем лесно на 20 ранг, не знам. Ще разберем дали ще го вдигнем лесно, дано да го вдигнем лесно. Защото... Да, защо не? Защо е Маймс? Мале. Не. Не, викам да преминаваме към солото, стай, че... Осемнайсет купи.
Дано да ми приеме. Не ми приятелче. На сол. Коста. Нали на сол? Чудя с кой гаджет да използвам, чудя са... После ще пробваме с втория гаджет. Дано да успеем с втория гаджет, защото... Да. Я. Ох, Амбър. Ай! Не бе, брат. Аре, вземе втория гаджет. Даваме 1000 коин за втория гаджет, който ги зашеметява за 0,5 секунди. Има нещо безплатно в шопа. Ай, 10 PowerPoint. Костана, бе! Сетиха са. Друга седмица може да има видео на EAFC Mobile. Ако искате, пишете долу в коментарите. И ако не сте гледали миналото видео, можете да го изгледате. Опа. Добре, така ста. Защото лошо, ако не сме го направили. Моля 3 Едгара, 1 Лари, 3 Шелита, 1 Сърч, 1 Брок. Окей. Малко ме е страх. О мага. What the fuck? О мага, мисля, че ме е видял. Ела насам, айде бе. Аре бе. Трима човека изе, камон. О май гад. Как да стане? Добре. Продължаваме. Тоест там е туркиш.
Просто седим и чакаме. Просто седим и чакаме да стане каквото ще. О, не. Защо слушалката реши да ми падне? Окей. Окей. Нещо стана. Играта спря за малко. Нека да продължаваме сега. Значи тук имаме трима Едгаровци. Вие всъщност виждате по-добре от мене. Ай. Ногтите. Айде бе. Айде бе, момчета. Хайде бе, жив съм бе, жив съм. Жив съм бе. Как беше бе? Събравих го. О май гад, човек, хляб. Хляб. Също така преди малко не знам дали сте видели на екрана. Може би някъде тук сега ще го поставя. Ми се падна гаджет на... Този гаджет на Джин. Или Джин. Не знам. Охо-хо. 41 джема сме бе. И това. 42 джема, човек. Липсват ми старите кутии. Коста, бе. Брат, баси мишката, бе! На мен ми скача, бе! Бе, пак ти мишките са, бе. Само мишки има в тази игра. Скачат на лесно. Брат, само мишки има, бе. Аре, бе. Аре, бе. Хайде, хайде. Брат, е тук просто идвам и почвам да чакаля. Просто почвам да чакаля. Не ме интересува. Почвам да чакаля, брат, аз. Какво ще съм мъчи тук да купя някакви купи?
Хохо мишката е там. Не бе, брат. Как ме ще открие? Да, ще играем докато не стигнем 20 ранг. Той сега не е на 19, което мисля, че е лесно ще стигне на 20 ранг. Трябва да видим какъв ще бъде тъмнела на видеото. Аре бе, Мишка, на лесното ли ще скачаш? Ай. Няма да те запукам спокойно, не съм толкова гаден човек. Аз съм нагъл. Аре бе, брат! Баси мишката бе, да бях го убил, то се стъпя. Кой ще се тимвам бе, брат? Да бях го убил. За какво трябва да се тимвам бе? Ще да го убия и ще да спечеля шпаната игра, брат. Нямаше да губя купи, брат. Бас, тъпата игра, бе. Добре, ама аз все пак продължавам да игра, защото е як. Да, много съм умен. Хем е тъпа, ама е як, нали? Просто къртя. Къртя от ум. И аз вече не знам с какво къртя. Къртя от тъпотия човек. Най-вероятно така предпазливо ще прибегнем да чакалим. Магабул. Абе, брат! Как става, бе? Този гаджет нещо не ми хареса. Вземаме другия гаджет. Който идея е по-добър. Една идея по-добър е другия гаджет. Аре, брат, давай бе. Камон. Ай, дай. Тук да сцепим кутиите, после ще отидем да го вземем и там тъпто. PowerPoint ли беше или кай беше това как се наричаше бе, чат? Някой ще ми каже ли? Дано не го ми купи, брат. И ЕСВ. Вече печелим купи. Ето кай. Баси мишката. Аре бе, мишка, ела ми бе. Аре бе. GG. Аре, една победа да направим ние. Yes бе, come on. Значи още 12 купи ни трябват. Още едни 12 купи ни трябва чат. Едни 12 купи. И също така може да ме последвате в TikTok, къдам се пешо и съм с една тъпа снимка на някакъв тир. Така че, ако искате, може да ме последвате и там. Значи аз съм единствения, който е с. Не съм единствения, който няма Star Power. Не, много мразя Едгар.
когато игра с фанк. О, не. Добре, няма да се убиваме. Брат пече много тъва. Тук има ли някой? Аре, правим ли го? Значи не просто трябва да победим. Да победим. Добре, не си го купим. Брат. Значи Едгар беше най-лесен за вдигане на 20 ранг. Трябват ми 2 победи на трето място или една победа на първо място, ама на първо място никакъв шанс. Ама брат, погледни ги. Аз съм много прост. Аре, правим ли го Виктория? Правим ли Виктория Роял? Аре, една Виктория Роял. Забрал съм да си намаля звука, много съжалявам, ако не съм чувал добре. Няма никой. Абе брат, как става това бе? Как ме намират всеки път бе? Брат, скоп. Моля! What the fuck? Как? О, не. О, не. Имаме вече президент, който може да ни киква. Айде, дали ти ще бъде последната игра за видеото или... Ще трябва да се мъчим още половин час. Добре, да още 20 минути. Дали ще е така? Дали ти ще е последната игра? Чувствам се като един идиот. Охо, цели 2 кутии, брат. Не бе, брат, наби ми го. Тук ще чакалим и живи и здраве да печелим.
Няма да се избият тези, бе. Те с Вена няма ли да се избият, бе? Брат, каква е тази стара, бе? Аре, дай още няколко игри, брат, и каквото ще да става. Само да спечелим, да направим фанк на 20 ранг. Двама Едгароси и двама Мортиса. Може би следващото видео ще бъде Мортис, който да го направим на 20 ранг. Утре ще снимам другото видео, което ще бъде за Мегапика. Трябва да си изиграем мачовете за Мегапика, бе. Добре, че сетих. Просто чакаме. Чакаме да стане, каквото ще е. И верно да се чувам, защото малко не ми харесва. Ако не се чувам, защото ще трябва после да снимам много видео. Утре сме четвъртък. Днес сме сряда. А вие ще гледате видеото в петък. Разбирате ли? Значи отнемаме само 2 дена, смисъл днес ще го започна в сряда и ще го довърша в четвъртък или в петък сутринта и ще опусна закачване. Аре ти бити са, бе, лайно вози. Мрато тук няма да мръдна. Да, бургера. Турк. Еле, туркиш. Ама брат! Съм купи. Yes, бе, come on! Yes, бе. И хора, ако искате да гледате още такива интересни видеа, може да се абонирате за канала, да оставите един лайк и да пишете долу в коментарите и да гледате миналото видео на FC Mobile, да кажете дали ви е харесало и дали искате още такива видеа на Brawl Stars и на EA FC Mobile. Така че това бях аз и довиждане.